Христос воскресе, уважаеми зрители, вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, в студиото е Иван Сотиров, председател на Сдружение Достоинство, отговорност и морал. Христос воскресе, господин Сотиров. Воистина воскресе. И така, светлата седмица, вторник. За съжаление, ще трябва да се занимаваме с вас за не чак толкова света, с не чак толкова светли дела, а да не кажем с тъмни дела. Да. Как беше в оная руска песен, онзи руски криминален варовски романс. Романс на кръците. Банда занимава с тёмными делами, а за нея ходите с... А за ней следила Губчека. Главното управление на чрезвичайна изварената комисия. Та! Вашите любимци от шоуто на Слави, в което вие гостувахте, бяхте активен агитатор в полза на мажоритарните избори. Какво направиха, господин Сотиров, тези хора? Май ви казаха от Куку Бенд мажоритарни избори, ама на Куку лято. Е, аз това го написах в, на своята страница. Аз безсрамно го откраднах, да, признавам си, да. Да. Е, не, не, аз нямам претенции за авторство. Аз ги пиша тези неща, за да се повтарят, защото мисля, че е полезно да се изобличават всякакви форми на измама. Тъй като ако деморализацията в обществото ни е на такова ниво, това е поради системни измами от политическият елит, който би трябвало да дава тон. Ако ние искаме да излезнем от ситуацията на тотална деморализация, в която се намираме, трябва да има елит, който да дава пример за добро. Ама чакайте сега, тези нали са нови, чисто нови, пресни, неупотребявани. За 30 години, всички големи измамници на прехода дойдоха като нови лица. Нали? Та мантра новите лица, кои от тези 30 години не се появиха в името на голяма промяна, в името на новото се бяха нови лица, експерти. И, за съжаление, зад колисието този посткомунистически елит, който моделира целия преход, си прокарваше една и съща линия. Идват различни хора. Според мен сега това, което се случва, вече симптомите са ясни. Това е новата сглобка на олигархията. Аз и друг път съм коментирал, че те на 2-3 пъти се опитаха Борисов да го диверсифицират или да го демонтират, защото когато някой се застои, не че проекта ГЕРБ не беше също модериран от същите кръгове, той се появи по същия начин, преди това имаше също няколко такива проекти. Като цяло това, което за 30 години е като закономерност, че олигархията зад колисието не обичат някой да се задържи дълго във властта, особено ако той е така по-волева фигура, има по-голям ресурс. Добре. Защото тогава се минава към един путинов модел на държавно контролирана олигархия. Олигарсите не искат това да се случва и затова те предпочитат да се сменят нещата. Първият им опит, според мен, беше с Кунева, но Кунева се оказа ялова политическа куковица. Не можа да... И мислите, че сега партията Има такъв народ е втори опит, така ли? Ами, за съжаление... Те направиха няколко пъти, но сега им се получава в най-голяма степен, въпреки че ние не виждаме чак такава вълна, но поне могат да разбутат нещата. Хайде да ще поговорим. Иначе, когато, според мен, когато те инициираха референдума, когато шоуто застана в началото, аз мисля, че те бяха искрени в намеренията си, че го направиха от сърце, че вярваха дори по този начин, че ще си направят така една добра реклама, но след това определени кръгове, определени политически сценаристи от задкулисието видяха, че в това има хляб и че могат там да инвестират, овладяха, яхнаха тази идея и направиха политически проект, който да яхне тази вълна. И сега ние виждаме най-грандиозния трик, този трик, за който преди реформаторския блок бяха разнасени, просто една пионерска игра в сравнение с тази грандиозна измама. Ти да ангажираш 3 милиона и половина да излезнат на един референдум, 2 милиона и половина да гласуват за, да създадеш политически проект в името на това да направиш мажоритарна система и забележете идеята, зад която аз стоя до ден днешен, знам, че не всички споделят и че ви имате различно мнение, но идеята, която те лансираха и която аз съм вярвал много преди шоуто да я поеме, че мажоритарната система може да преформатира целият политически елит. Защото тези лидерски партии, дали ще е за добро или за зло, но поне си заслужава да опитаме. Ние по-зле не може да стане. Всички тези партии, каква е най-голямата трагедия на прехода? Те са партиите с имената на лидерите си. Дали ще бъде партията на Борисов, на Слави, на Сидеров, на който иде. Повечето партии носят... СДС възникна така уникално като едно широко национално движение, но с превръщането му в един... И БСП беше до неодавна също партия с
колкото е неприятно да го чуете, с все пак някакъв вътрешен демократичен живот и демократично устройство. Там се бореха, разбира се, различни групи. Така там или иначе... Са, там са различни... Тя е с друго... Значи БСП... Не беше лидерска партия, в този смисъл. Не е лидерска партия, но тя си е корпоративна мафиотска организация. БСП, те такъв и е генезис. Е, вече е и лидерска. Да. Сега вече Корнелия Нинова се опитва да направи. Тя не може да бъде, защото тя не е лидер. Тя става председателско-административно апаратна партия, но не е партия създадена от лидера за лидера, както другите проекти. То, и СДС в един момент се превърна в лидерска еднолична партия, но там беше много трудно да се смачка този дух, да се убие на тази вяра в демокрацията. Е, в замяната което... пак беше убит СДС, Съюза на демократичните сили. Беше той убит. Съюза на демократичните сили от този опит да се въведе централизация, да се наложи този модел, но виждаме, че пропорционалната система убива дори такива политически проекти като СДС и тя може да генерира... Явявам се. Аз застават зад мен определени олигарси с медии, с финансов ресурс, рекламират ми с моето име, вкарам едни анонимни 50, 60, 100 депутата. Виждате, че модел е същи. Добре, да мажоритарно. Ние виждаме, че преди изборите им беше забранено дори с преференции да участват кандидатите в листата. Ти се бори Вие за мажоритарно. Вие говорите сега вече за Има такъв народ. За Има такъв народ. Да. Беше им забранено дори с преференции да участват. Сега виждаме, че те там стоят подстроени, смеят да се изкажат. Изказват се само 2-3 сценаристи в парламента и секретаря на организацията, която беше едно време в СДС, така, която има опит политически. Никой друг не смее там да се изкаже. Тая строева подготовка. Това поведение, същото нещо в много по-голяма степен, за което критикуваха и ГЕРБ и така нататък. В началото НДСВ така се появи. Влезнаха едни хора с името на царя, след това се пръснаха. Това не може при мажоритарна система. Нека да припомним нещо друго. Национал-социализма в Германия и фашизма в Италия идват по пропорционалната система. Никъде мажоритарна система, тя може да има много основания да бъде критикувана за една или друго, но поне има едно нещо. Никъде по мажоритарната система не е установен едноличен режим. Може в държава, в която има мажоритарен избор да стане чрез преврат, военен преврат и така нататък, да дойде авторитарен режим, но самата система не може да го реди. Всъщност, мажоритарна система има в редица страни, примерно в някои от средноазиатските републики. Като май само в една от тях имаше мажоритарна в 2 тура и там управляваща партия побеждава с 99 на 100. Сега, вече не говорим... Но ние влизаме... При комунизма също говодеха мажоритарна система, но тогава нямаше избор. Значи, когато имаш една диктатура, тя може да си сложи каквато иска система, но там няма избор. Аз говоря за държави, в които имало демокрация, има мажоритарна и пропорционална система, докъде води едната и докъде води другата. Нека да видим как е във Франция, нека да видим във Великобритания, САЩ. Говорим за демокрациите. И в Русия има мажоритарни избори, но тези държави няма избор. Те могат да си разрешат да си правят всякакви системи, при тях какъвто и резултат. Ние участвахме на избори, където има само един кандидат, партията го е спуснала и 99% се гласуваше за него. Това не е избор. Искате ли да се върнем все пак малко назад, защото Вие коментирате сега резултатите от някакви конкретни действия. За да разберат зрителите обаче какво точно имате предвид, нека да видим какви са конкретните действия. И така, Вие сам го казахте. Това е партия, която обяви, че възникна нейните лидери. Председателя и сегашния заместник-председател и други от сценаристите обявиха, че те са принудени да създадат партия, не искат да влизат в политика, но са принудени, защото онези гадове в парламента тогавашния са погазили волята на народа, извършили са преврат. Аз тук пусках, как бяха наричани в шоуто на Слави тогава, с какви епитети. И тезата беше, че всички партии, партията на Доган, БСП, ГЕРБ, че всички тези партии ще бъдат преформатирани с въвеждането на мажоритарната система, защото тя вече този едноличен стил на управление на партиите, който е пагубен, който ги превръща в персонални корпорации, ще бъде променен. Сега изразва движение... Защо не беше въведена мажоритарната система сега? И всъщност какво беше въведено? Има такъв народ обявиха, казаха, че партия, която няма мнозинство, няма как да въведе мажоритарната система. Меко казано сериозно, това е инфантилно и комплексарско. Ако ти вярваш, че едно нещо може да промени радикално страната, е престъпление. Независимо дали идва подкрепа от БСП, толкова години
съм участвал и в политиката, и в парламенти, няма нищо по-добро от това дори най-големите ти противници да приемат твоята базова идея, която смяташ, че е добра. То, това е смисъл на парламентаризма. Ти лобираш да получиш подкрепа. Плюс тук ГЕРБ им дадоха безусловна подкрепа. Те казаха, ние сме си опозиция, но ще ви подкрепим за мажоритарната система. Внесоха дори проектозакон. Да, внесоха проектозакон. Точно сега, по техните, както те искаха. Аз, същите точки. Аз съм убеден, че ГЕРБ не желаяха мажоритарна система. Хубаво, и аз съм, какво това? Но Бойко Борисов показа, че е един добър играч на покер. Той не за пръв път го демонстрира. Усетил е, той има усет за тия неща. Усети, той ги изчака известно време, видя, че те бягат, че те още в първия ден се отметнаха от мажоритарната система. И аз все пак се надявах, че те ще усетят този бъв и най-малкото, те имаха интерес да кажат, да, ние въвеждаме. Ако бяха бламирани в усилието си да въведат мажоритарната система, ако другите партии бяха скочили срещу тях, ако ГЕРБ се бяха изметнали, те тогава щяха да отидат с чисто лице на избори и можеха тогава да си получат и собствено абсолютно мнозинство. Защото хората щяха да бъдат възмутени. Те сега отиват с една грандиозна измама, но кой за мен е симптома, че олигархията и цялото задкулисие стои зад този проект? Докато в момента, в който те лансираха идеята за мажоритарна система, отсякъде ги бяха атакували. Всички медии изкараха всички анализатори, политолози да говорят какъв ужас е това, какъв апокалиптичен стан. Сега, за тази измама, всички медии системни мълчат. Чат пат някой каже нещо. Това в една демокрация, ако се случи. Ако се случи на Запад, някой да излъже така грубо, той ще бъде от сутрин до вечер атакуван отсякъде. Нещо повече. Погледнете какво се случи в парламента. Приемат се промени в изборния кодекс. И се вкарва там една измама и тя не е само с гласовете на Има такъв народ. Аз не знам точно кои са гласували, това може да се види от разпечатките на парламента, но те са подкрепени от други партии, които участват в тяхната измама. Подкрепят ги, стават съучастници. Приема се един абсурден текст, параграф 64 от измененията на изборния кодекс, в който се казва, че пропорционалната система ще действа до провеждането на редовни парламентарни избори. Това е безпрецедентен текст. Парламентът е приемал български какви ли не идиотщини. Но такъв върховен идиотизъм не е гласуван в българския парламент. Поне аз не си спомням такъв случай. Имам претенции да следа. Да приеме един парламент разпоредба, с която казва, че се отменя нещо, което евентуално следваш парламент, ще го коментира, ще го гледа. Ма чакайте сега. И този идиотизъм не е случайен. Това е един пиарски ход. Нека за да питам нещо. Да? Това не е ли всъщност, ето те казвате, сега много малко време има до следващите избори, макар че 2017 година твърдяха обратното, че времето е предостатъчно, 2 месеца са предостатъчни, даже месец стига, но осъзнахме, че е много малко времето. Не могат да се организират мажоритарни избори. И ето сега променихме закона и вече минаваме при следващи редовни избори минаваме на мажоритарна система. Това не е ли силен аргумент? Не, това просто не е сериозно. Защо? Защото първо ти или вкарваш проект и се приема мажоритарната система. Те имаха прекрасната възможност 6 години те говорят, че за мажоритарна система. Казваха, че имат райониране. Сега изведнъж се оказа, че не може районирането да се направи толкова бързо, а те размахваха от своето шоу пред всички български зрители проект с райониране на 240 мандатни района. Не може да си сериозна партия. Ето виждаме, че други партии, много по-малобройни, с не такива големи претенции, внесоха директно законопроекти за реформи в една или друга област. Не ги коментирам като качество, но имаха законопроекти. Не може ти да нямаш готовност веднага да внесеш предложение за твоята програмно обещание номер едно. Те трябваше да имат готов законопроект. И освен това, те трябваше да опитат да съставят правителство с основния приоритет да променят избирателната система. Тогава никой за нищо не може да ги опрекне и всички партии, които се опитаха да ги, евентуално биха се опитали да ги препънат в това намерение, щяха да понесат тежки удари. Аз все пак нещо не разбрах, затова и връщам отново към тази тема. Нали, приеха сега на следващи редовни, нека думичка по думичка, да го обсъдим. На следващи редовни парламентарни избори няма да се гласува по пропорционална система. И сега да започнем. Какво означава следващи редовни парламентарни избори?
Следващите редовни избори означава парламента да изкара пълен 4 годишен мандат, нещо, което в новата ни история се е случило 3 или 4, 4 пъти. Кога бяха последните преди тези редовни парламентарни избори? И 2009 година, мисля, че бяха. И сега 2011. Да. Значи 2009 бяха юни месец, сега 2011 април. Кога, да. Колко години е? 12 години. 12 години, а сега ситуацията е такава, всички анализатори предсказват, че шанса да се възпроизведе същият парламент като този с някакви несъществени отклонения, но горе-долу ще бъде горе-долу, парламентът ще бъде същия. Тук няма срок. Няма след 2 години, няма след 1 година. Има някога, когато дойдат редовни. Значи в най-добрият случай след 4 години. Но как дотият нещата, това може и никога да не се случи. Освен това, това няма никакъв ангажимент. Не може този парламент да ангажира следващия с това да промени законодателството и как ще го промени. Чакайте, това да си е суверенна воля на всеки парламент. Пиши ли в този текст, 64-ти место беше параграф? Параграф 64, да. Пиши ли в него следното нещо? При следващи редовни парламентарни избори те ще бъдат проведени по мажоритарна система 2 тура. Не. А какво пише? Казва се, че пропорционалната система ще действа до следващи избори. До провеждането на редовни избори. Чакайте. Пропорционалната ще действа до следващите редовни избори. Да, а какво ще стане след нея? То може се приемат всякакви... Има куп системи, има най-различни варианти, които ги наричат... Има смесени системи, има... Ние 2009 година такава система играхме. 28 едномандатни района, да, и останалите Първанов депутати бяха. Да, тогава Първанов предложи една пълна идиотщина и БСП приеха, което беше пародия на мажоритарност. Ти в 28 района... Знаете, господин Сотиров, аз думите ви разбирам, че всъщност това, което се е приело, не само, че отлага някъде за светлото бъдеще, неясно кога, провеждането на мажоритарни избори в два тура, заради което тези хора влязоха в политиката. Вижте, това е този трик, който го използваха комунистите едно време. Нали, те обещаваха комунизъм и като видяха, че комунизма много се отдалечава, изведоха една междинна опция, развито социалистическо общество. Това не знам на кой... конгрес ли, пленум на партията. Добре, съгласен съм. 70-те години някъде значи, се заговори. Първо не е ясно кога. Да. Някога в бъдеще. Никога, това е ясно. Някога. Очевидно никога. Така? Аз мога да се обзаложа, че след като те пропуснаха, имаха уникален шанс в рамките на този парламент, поне да опитат, защото им се даде подкрепа. ГЕРБ нямаше къде да хора да се отметнат и те трябваше да формират. Всички партии им бяха обещали. Безусловна подкрепа. Всичките казаха... Е, не е за мажоритарни избори. Но с гласовете на ГЕРБ се бръха 126. Не. Те партиите му обещаваха подкрепа без да знаят кой ще е премиера. Те формално можеха да издигнат и Делян Певски. Може ти авансово да казваш, ние сме готови да подкрепиме без да знаем. И те можеха да си направят. Чакай, така, ето Делян Певски, щом нямате претенции кой ще е премиер. Това е абсурдно. Всичките казаха, че са готови да ги подкрепят. Всички бягаха от предсрочни избори, защото много партии могат изобщо да не попаднат в парламента. Много от депутатите не се знае дали ще попаднат в... За БСП едни предсрочни избори ще са... БСП реално ще загуби най-много от едни предсрочни избори. За тези стани, падни там, не ги знам какви са им шансовете, но те не са толкова предалищи. Но, примерно, за БСП ни предсрочни избори при задълбочаващата се криза в партията и при всичко, което се случи, аз не виждам... Е, някой казва, че БСП може и да спечели, защото този път да излязат и по-възрастни хора, които бяха възпрени от страха от корона кризата. Сега, БСП сигурно ще има един бонус. Това, че аз бях писал преди време за това, че с оглед на това, че през лятото, когато се очертава да са тези избори, вече няма да имаме такава пандемична вълна, този път може да се получи обратният ефект на това, което гледахме на тези избори. Да има по-малка активност на млади хора, които са по-динамични, ще тръгнат по морета, по почивки, по чужбина, по екскурзии. Няма да са толкова политизирани. Пандемията политизира. Винаги такава кризисна ситуация. Човек си стои вкъщи по-политизиране, по-изнервене, по-негативно е настроен. Сега вече ще има едно отпускане и може да се окаже, че младите хора няма да бъдат толкова свръхактивни, колкото бяха сега, а за сметка на това да излезнат възрастни хора, които са поддръжници предимно на партиите, на статуквото, на ГЕРБ, на БСП. Усещате ли се обаче какво... Които се оплашиха. Усещате ли но се... това няма да компенсира отлива, който ще получи. Понете ми думата, че БСП сигурно ще получи някаква
бонификация по този начин, но същевременно ще загуби много повече гласове поради развиващата се там криза. Още повече те влизат вече много тежко ударени. Никой, почти никой не очакваше, че те ще бъдат трета политическа сила и ще бъдат в това унизително положение. Изтичане времето, да. Първата част на предаването, но усещате ли се какво с вас, без да искаме, тръгваме и се отклоняваме, обсъждайки всъщност, какво обсъждайки, кой какви тънки сметки се е правил за следващите предсрочни парламентарни избори, нали така? Хайде да се върнем към основата. Към това, заради което ето тези хора тръгнаха да влизат в политиката. Не знам картинка дали имаме от лаптопа, колеги, с звук, надявам се. Ако имаме, нека да пробваме. Аз нямам политически амбиции, наистина ще го татуирам. Казвам го непрекъснато от не знам от колко време вече. Колкото и пъти да ме питате, ще ми отговарям едно и също. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. Това беше Слави Трифонов, когато на седянката пред доопашката на коня, когато парламентът не миналото, по-миналото да. Народно събрание. Сега, да кажа, значи, аз мисля, че тук той в това изявление е искрен. Добре. Той и когато правеха референдум. Ама той каза, че влиза в политиката. Повтарям отново, извинявайте, че повишавам тон. Влиза в политиката, защото тези гадове, мога да ви пусна и видеото, в което бяха, как бяха наричани, лъжци, кръци, измамници, превратаджи, мръсни, подли, гадни и така нататък. Излъчил съм го вече. Значи, според мен, точно защото това... те са направили това. Сега той можеше да го направи, нали така? Именно. Казахте, че неговата мисия, с която той може да остане в историята на България с нещо положително, беше да преформатира системата, не да прави политически партии, да става една от поредните партии на лицето Хикс, който си реди листи и вкарва там някакви момченци и момиченци и обслужва олигархията. Защото това е очевидно, това е възпроизводство на класически олигархичен модел на правене на политически партии. Явно е прехванат последствие. Той, когато правеха референдума Слави Трифонов, аз не го познавам лично, участвал съм в неговото шоу, но мисля, че и когато каже, че няма амбиции да участва в политиката, и когато правеха референдума, че той и хората около него бяха искрени. След това е прехванат по някакъв начин и го използваха, защото им трябваше ракета-носител на олигарсите. И той ще бъде употребен. Край, по един грозен начин. Край на първа част на предаването. След кратко прекъсване за актуалните новини продължаваме. Аз ще си позволя половин изречение. Вие го казахте, отложиха го за някога, според вас никога, мажоритарните избори. Но пък приеха нищо. Не приеха мажоритарни избори, а просто нямало да бъдат пропорционални. Не, това е срамна разпоредба. Не може един... Край на първа част.